възможност. Сега шут спасява вратаря на Гранит Владая, след това не успя Александров да направи добавка. Този път се стигна до удар, но нищо по-опасно, сякаш Илия Русинов успя да го отправи този изстрел с глава, слабо, неточно изпълнение. А сега гостите могат да сбъркат, направиха го, ще има ли гол в тази ситуация? Не. Александър Александров, възможност най-накрая за гол и да. 1-0 в полза на Кюстени. Голмайстор Андрей Юрданов издебна отбора на Кюстендил. Най-накрая грешка от страна. Опасно центриране. Разминава се обаче Зюн Бюлев с топката. Подаване в наказателно поле. Последен с глава игра в отблизо в жълт екип, но там пък са. Претенции за Дуспа. Зимбулев не успя да се намеси най-добре в тази ситуация. Най-накрая може би малко по-футболно нещо ще си говорим. Не, тъй като паса на ето подаване в наказателното поле. Този път Груев лови над всички. Възможности 2-0. Вече доста по-логично развитие. Резервът Евгений Гроздин отбеляза второто попадение. Отива сега той. Да се радва със своето съотбор. Възможно сега за отбора на Гранит. Шут и почти щяхме да бъдем свидетели на един много, много красив гол.